Мартин Кръстен пита, какво би посъветвал 18 годишен интересуващ се открито? Това, което бих посъветвал е да се информира, да чете, да учи много на тема криптовалути, какво представляват на тема економика, има невероятни документални филми в YouTube на тема економика, на тема Gold Standard, защо сме паднали от него, кога сме паднали и така нататък, до какво е довело това нещо, криптовалутите точно как работят, какво означава това, че е децентрализирано. Все още много хора не разбират точно какво означава това, че е децентрализирано. Най-кратката версия е, идеята е, че в момента в моята банка, в Raiffeisen Bank, аз ако продам един биткоин в Kraken за 50 000 долара, които са примерно 80 000, пратя парите от Kraken до Raiffeisen Bank, Raiffeisen Bank спира превода и казва, не, тези пари няма да влядат в банковия акаунт на Пламен. Чакай малко. Престъпник ли съм? Ако отговорът е да, що не съм в затвора? Да дойдат да ме хванат и да ме вкарат в затвора. Ако отговорът е не, добре, радвам се, че не съм престъпник, че сме съгласни. Следващите въпроси. Пера ли пари? Някой да докаже по някакъв начин, че ги пари тия пари и отново, значи съм престъпник да ме вкарат в затвора. Ако не пари пари, и ако не съм престъпник, следващия въпрос е тогава, банковия акаунт, мой акаунт ли е или не? Парите, които от Kraken, това не е ли цензура да ги спрат тия пари да им влядат в банковия акаунт? Значи аз съм купил нещо, вдигнал му се цената, правя печалба, искам да се възползвам тая печалба и Raiffeisen Bank каза, не може. В такъв свят живеем. В свят на контрол. В свят, в който има цензура. Аз не съм съгласен да живея в такъв свят. И съответно, какво да направя с ОБС, това е един вариант. Стегля ножа. Другия вариант е да спонсорирам децентрализацията. Това е най-мирният и най-лесният протест, който може да се направи. Не е нужда да обичаш якито, да ходиш да викаш о, ставка! О, ставка! Часове наред всяка вечер. Не е нужно. Единственото нещо, което трябва да направиш да си част от този протест е да отделиш 100 лева, да ги сложиш биткоин. Това е. Защото излизат парите от системата и влизат в децентрализацията. Това е. Това, което аз бих посъветвал един човек, който е на 18 години, кое означава, че той най-вероятно има минимални доходи, няма никакви специални и така нататък, ако въобще има доходи, е да се образова. Това е най-ценното нещо, което може да направи в момента. За жалост, когато си на 18, нямаш развита кариера в повече случаи, нямаш все още някакви специални умения, нямаш спестявания, нямаш нищо. Нали, говорят, сега може да си някакви специални от джобни, от парите на бабите за Коледа, от всякакви други такива неща. Може и да работиш вече, но ще си с ниски доходи на фона на доходите, които би бил като си на 30, на 40, на 50 години и така нататък. Затова на тая възраст просто някакво друго да се прави, освен човек да се образува. Това е най-ценното нещо, което може да направи един човек. Нищо повече не може да направиш. Естествено, ако можеш, ако си заделил някакви пари, няма лошо да инвестираш криптовалути, но много е важно преди да се инвестира в който да било, да го разбираш. Затова мотото на канала е, никой не съветвал да инвестира в биткоин. Всеки съветвам да се образова какво е това биткоин. Минахме ви с централизацията, трябва да се получи какво точно е блокчейн, как работи, да се мине през копанието, защо е толкова важно. Защото много хора казват, биткоинът хаби много електричество, повече от някои държави. Биткоин е виновен за глобалното затопляне и така нататък. Биткоин е лош, копанието е лошо. Моето мнение е, че копанието е невероятно, иска да се хаби повече ток за копание. И така, до утре в Доброто крипто, аз съм Павел Надонов, това беше седмичния Q&A в българският крипто канал. Който оценява това, което правя, нека да стане Patreon, да съпортва канала с $3, $5, $12, $25, $50, колкото искате. Това са тировете, знаете, линка е долу в описанието. Който оценява, но не е достатъчно, че е съпортен във вид на финансов съпорт, отделете един лайк. Чао до утре!